хора, днеска ще играем Fortnite Battle Royale. Много сме благодарни с Ачо, че сме направили вече 50 абоната. Изключително много сме щастливи и доволни и горди. Аз съм много горд от вас, че направихме вече 50 абоната. Това видео ще играя сам, защото Ачо е на почивка и ще се върне след 2-3 дена някъде там. И с Ачо, понеже имаме 50 абоната вече, сме ви подготвили една изненада. Ще я разберете, когато той се върне, защото тази изненада, ще ви дам сега жокер, ще бъде много дълга. Даже ще бъде толкова дълга, че ще бъде на части. И очаквайте много видеа. Докато правиме вече лайв, ще правиме много готини неща. Примерно може да правиме експерименти, Ачо да ви показва футболни трикчета. Даже може да направим отделно видео, където Ачо играе в футбол и аз. Аз не съм много добър на футбол, но ще се постарая за вас. Може много неща да станат. И сме ви много благодарни. И аз нямам търпение Ачо да се върне, вече да ви кажем изненадата. Айде, вече влезнахме. Добре. Нищо не се е променило за сега. Ние ще ви направим, това не е изненадата, ние ще ви направим отделно видео, където играем на новия сезон Battle Royale. Добре, къде да кацна? Ето тук първо ще кацна. Хора, това видео ще бъде към 2-3 игри. Толкова, няма да е толкова дълго, защото съм сам и ще ми е скучно без Ачо. Така. Охо, има кола. Има кола. Хора, има кола. Вече съм още по-щастлив. Така. Нещо друго. И оръжие има. Какъв си ти, бе? Само да не ми вземеш колата. Да, бе. Аз помислих, че това ще бъде някакво оръжие. Картечница, ако има такива. Добре, не е взел колата. Не, какво правиш, бе? Приятел, прави такива глупости. Хора, трябва сега да избягаме от това, защото иска да гръмне бензиностанцията. Не мога да я кажа тази дума. Така. Целта е да се биеме. Трябва да намерим някъде, където е пълно с народ. И аз знам къде ще бъде това място. Ето. Най-много тук да е пълно с народ. Ето да отиваме. Сега ще направим гати с колкочето. Уи! Не е толкова вълнуващо, колкото си мислех. Вау! Лисица! Не съм сигурен дали е лисица или вълк. Повече ми прилича на лисица. Стойте да пусна радиото. Били Айлиш. Добре. Не е зле. Ето тук вече ще има народ да се бием. Някой. Да, тук няма и живо пиле. Както се вика. Има, бе. Ето го. Сега ще го убием, хора. Не мога да излезна от тук. Сега ще слезнем и ще го намерим. Къде си? Сега сигурно ще ни издебне от някъде. Дебнеш ли ме? Хора, ще хвърля такава бомбичка.
Дет. Хора, първия ни кил за тази игра. Знаете ли, какво ще взема кола? Не. Стига де! Та песен не ми харесва. Не. Да, Били Айлиш. Човек! Забравих, че трябва да спиеме. Мале! Добре, да няма да спиеме. Особено защо. Силен ли си? Хора, имаме метки. Ама спри се, де! Човек да не се опита да се хилне! Не. Хора, първата игра загубих. Даже това ще бъде от 4 игри, защото това е слабо изпълнение. Трябва да сме по-силни и по-добри. Сега да изчакаме да заради, докато гледаме този бастун, който ни уби. Добре. Малко скучно. Сега влизаме в другата ни игра. Тази ще е втора. Даже първата не я броиме като цяло. Та ни е първа. И ще направим 4 игри. Уж първата, където я направих, не я броя, защото искам видеото да е по-дълго. Така. Какво си ти, бе? Що си толкова червен? Колко забавно. Хора, то е направено от метал. Защо си направено от метал? То гълъб ми харесва. Хора, ние заедно танцувахме с нежен гълъб. Какво може да стане друго в този канал, освен да танцуваш с нежен гълъб? Ще кацаме на същото място. Сега, ако няма кола, не знам как ще оцелеме. То все едно, че с кола оцеляхме, ама... Това е друг въпрос. Има. Така. Мале, то тук пълно с народ, бе. Ще взема първи колата. Обаче първо ще взема този Big Shield. После това оръжие. И сега вземам колата. Юху! Айде пак ще пуснем радиото. Не. И това не ми харесва. Сабрина Карпентър. Майко. Хора, представяте ли си другия сезон? Това голямото топче да почне да стреля в трейлера или да тръгне и да може да го караме. Човек. Къде си? Ето го! Убих го! Първия ни кил. Хайде пак да скачим в количката ни. Да. Пак човек. Стига да. Излезнаха ми стъпчици.
Къде си? Ето го. Хедшот. Хора, направихме втори кил. Такова не ми трябва. Ще вземем едно такова. Едва набързо да го изпием. Ама той имам още две. Те ме правят по-бърз. Ага ти якото. Стойте и това мини да го изпия. Този Big Shield. Да сме на 100. По-трудно да умреме този път. Така. Отиваме към боя. Та песен. Не. Мале, тук се бият. То повечето са ботове. А така. Я, тук нещо. Това пуска предмет. Някакси гигантичен. Аля! Още един бот дет. Ботовете не ги броим. Така. Някой? Никой няма друг. Да се връщаме към нашия джип. Добре, става. По-добре от нищо. Да, песен. Тук ще скочиме. Хора, тук ще скочиме с количката. След 3, 2, 1, 0. Майко. Малко паднахме. Защо никъде не се бият? Или аз поне не съм близко до тях? Аз просто не виждам хора. Това трябва да го вземе, хора. Това трябва да го взема. Задължително. Майко. Човек. Защо чупиш дърво? Имам по-важно нещо от това. Олеле, малеле. И дали ще го взема? Дали ще го вземем, хора? Дали ще го вземем? Аз през целият този сезон не съм го взимал това. Чудо. То кораб. Дали ще успеем? Не. Да. Май ще го вземе. Дали? Взехме го. Я да видим. Взехме го. Я остах. Мале! Гати, големия кораб! Мале! За първи път. Къде мога? Аз какво правя това? Пара! Стали! О! Бихме един, двама. Не сме убили двама. Вече убихме.
Защо няма хора? А, има. Е тука. Абе, това бот ли е? Не, човек с бот е май. Мога да го уча. А, убих един. Тука има. Ма това са повечето ботове. Къде има ли? Е, там. Дали ще успея да го убия то? Хора, много съжалявам, обаче мама ме вика за нещо. Е, сега ще се върна. Хора, върнах се. Съжалявам, че така трябваше да прекъсна видеото. Ама ме викаха. Иначе, за първи път, честна дума, за първи път се качвам на такъв самолет. Беше яко. То даже не е самолет, а кораб. Космически кораб, нещо такова. Това какво е? Не. Охо, да, запазваме го това. Това ще ми е много нужно. Така. Остават ни още 23 човека без мене. Имаме напредък. Кола. Трябва да сме бързи да я вземем. То даже кой ще я взема? Никой. Някой. О, тук май аз съм ги убивал с кораба. Обаче не съм сигурен. Нещо някъде. Охо, такова за телепортиране. Това пък кога ще ми трябва? Ще го взема пак. И това кога ще ми потрябва, но пак ще го взема. Човек. Така, не трябва да се крия. Трябва да се крия. Майко! На колко си бе? Убихме го. Хора, имаме 5 кила. 5 кила. Мале. Кога станах? Още един. Ужас. Кой си ти бе? Не. Какво правя? Не ги върша. Убихме го и тоя. Хора, имаме 6 кила. Вече. Меч. Стига де! Не. Стига де! Махай се! Не! Хора, умряхме с 6 кила на 17-то място. Май имахме 6 кила. Да. Сега цъкваме отново да играеме. Докато го гледаме какво ще прави то. Добре, отиди при моите неща и вземи меча. Вземи меча. Не. Дано да го е взел този меч. Иначе щеше да загуби. Така. Отново започваме. Вече за трети път.
първия път не го броим. Така че за втори. Това ни е към втората игра, ако не се лъжа, или третата. Да, втората е. Втората не е третата. Втората, ако не я броим. Оная. Така че е втора. Котка! Няма котка. Още една. Дали ще я щупа на време? Чао, коте. Успях. Добре. Ще отидем при Дарт Вейдър. Айде. Той има ли някой, който дори ще дойде при него? Май не? Или да? Не се знае. Да, един човек. Перфектно. Ще вземем самолета и ще избягаме. Самолет и оръжие. Или ще се скриеме малко. Охо, тук се напълни. Вече. Дай газ. Карай! Къде се качи, бе? Хора, то се качи някъде. Вижте го, горкия. Да не си посмял. Няма да го чупиш това. Това не се чупи. Не стига, че те возя безплатно, а пък ще ми чупиш и самолета. Не те е срам. Маха. Човек. Как не те учих, бе? Един път. Пак един път. Айде! Къде? Дето. Хора, аз на той няма да му позволя да слезне. Докато той не падне. Аз май нямам. Не знам дали имам оръжие. Имам. Май взех един чест. Няма да те пусна. Не трябва да минаваме покрай водата, защото може да е умен и да скочи във водата. Така че няма да минаваме през вода. Бягни! Не я казвай. Аз съм с самолета, те не. Къде сте? Юху. Първо искат да се бият и после не искат. Много мило от ваша страна. Не ги знам. Бият се от някъде. Спред. Къде сте? Ето ги, хора. Намерих ги. Така, трябва да отидем напред и да завиеме. Къде са? Сега ще им чупа самолета. Мога да го направя. Верно, бе. Съжалявам, приятел. Господине! Сега ще... Майко! Господине! Добре. Я чакай. Той ми стана другарче. Качи се. Искам да скачиш. Качи се. Така. Браво, бе. Хора, вече си наехме приятел. Не сме самички. Той ще замества Ачо. Ама нищо не може да замести Ачо. Дори и тази ботка. Къде си?
тебе. Значи, искаш да се биеш, ама не искаш. Криеш се. Защо се криеш така? Няма да се криеш. На тебе ти е много лесно. Да се криеш. Трети кил. Трети кил за тази игра. Хайде да си карам. То никой няма. Хора, след че слушалките ми се изключиха. Защо така ми се изключиха слушалките? Хора, я стойте да се свържат. Оправиха се. Нещо, май нямат батерия, хора. Не имат, на макса са. Нищо. Изключили се. Не, приятел, само да не скочиш. Не ска... Чай. Охо, тръгваме отново. Хора, тръгваме. Дали отново ще го вземем? Имаме ли шанс? Много миниатюрен. Давай, дай газ. Кораб. Има още един такъв зад мене. Кацай! Бързо тичи. Хора, взехме го отново този кораб, самолет. Кораб, Така. Някой имаме. Това са NPC-то. Са плотки. И това са плотки. Няма ли човек? Най-накрая. Някъде? Другаде човече? Их ли го? Май да. Другаде? Там. Тук има. Самолет е много по-яко, хора. Така. Съжалявам, че те зарязаха, но къде си са? Май го няма. Майко. Кола. Кола. Чао. Ето го! Хора, NPC-то се върна! Защо ми щупи прозорца са? Охо! Меч не! По-скоро влезни в колата, защото може да ти направят хедшот някакси. Айде, давай да по-бързо да кола.
Хвана се за колата ли, бе? Хора, то се хвана за колата. Сега ще ти разкажа играта. Хора, то се хвана за колата, бе. То се хвана за колата. NPC, моля те, би го този. Майко. Ето го меча. Така. Здравей. Искам меч. Дай по-бързо, че ще ми дам. Така. Имаме червен меч. Мале, само ако ми е взел колата. Мале. Тогава ще го намеря. Лошо не се пада. Охо! Аха! Или си това, който се качи, бе? Или си това, който се качи? Дай сега ще те размажа. Ако мога да е. Ако не ми избягаш отново. Мале. Какво? Не! То ми хвърли такава бомбичка, където падат динозаври и други неща. Хора. Пак ни убиха. Не знам на кое място умряхме. Но както и да е. Това сега не е толкова важно. Как загубих от този динозавър. Ма то ли се качи на колата? Сигурно. Възможно е. Има някакъв шанс да се качи от той на колата. Но не е много голям. Влезнахме в другата ни игра. Бъбълти. Не, това танц не ми хареса. Количка. Така си... Хора, героя ми си сгъна краката по най-неудобния начин. А как натиска педала въобще? Добре, на Fortnite не ни трябва толкова много детайли. Не мога да го сгазя това. Ще те блъсна. Добре, не мога да те блъсна. Както и да е. Къде е този път да кацам? При Дарт Вейдър. Взимаме му самолета. Отново. За пореден път. Откратно. Да не си посмял. Да съм взел самолета. Това самолет си ми трябва на мене. Не. Отни се оттам. Къшката. Кш. Не си посмял. Бето, тук това е моят самолет вече. Не. Тъй. Какво си ти? Не! Така, джетпак. Такова ми трябва. Друго. Такова ми трябва също. Махни се! Айде! Взехме самолета отново. Бягаме! Не, махни се. Отиваме към ТОС. Ти можеш ли да станеш? Не знам. Ще видим. Не, мале. Къде е ТОС, бе? Къде си ти? Боже, ма не се прикарвам. Не е толкова дълго, бе. Ама...
самолетът ще бъде вече далече и не знам дали ще успеем да го вземем. Ето някъде беше втория самолет. Той е на тия... Самолетът е на местата, където има най-много народ. По принцип. За мен е така. И кола. Аз мога да размажа. Си. Ох, с мишка колко трудно се завива. Особено като карам самолет. Иначе, само като карам самолет ми е трудно. Къде? Къде? Откъде? Защо? Какво съм ти направил сам? Какво съм ти направил? Къде си? Що се скриеш? Сега те намерих. Къде си? Къде си криеш? Тук си. Стига де. Някъде тук. Аха. Намерих ли те аз тебе? Намерих те, майка. Сега трябва да след. 22. Охо. Къде си бе? Къде се криеш? Що се криеш от мене? Нищо лошо няма да ти направя. Ти ще ми направиш лошо. Къде си бе? Ахо! Знаете ли какво, хора? Няма да се бия. Какъв си ти, бе? Искаш 20-39. Хайде, бе, самолет. Топни се, най-накрая. Майко! Карай! Ето като. Няма да се занимавам с тях. Ама големия кораб, защо вече? Не. Ще го пуснат, ама не знам защо вече не го пускат. Червен меч. Сега като отидат за червения меч, естествено, че ще пуснат кораба. Това всеки го значи, така ще стане. Здравей! Айде. Да, айде. Айде, че бързо. По-бързо. Супер. Меч. О! Аз бия светкавици! Аз бия ток по-скоро, не светкавици. Охо! Сега ми намерих. Самолета! Пак ще го вземе. Хора, вече трета игра. Взимаме този самолет. Знаех си, че ще бъде тук някъде. Така. Не, бе. Там има хора. Опитнете. То кара самолетче. Мога да го уча. Съм се движи направо. Добре. Някъде другаде, хора. Не виждам хора.
ето. Защо си толкова бърз? А ти имаш кола. Хора, не успях тия водки да ги улуча в последния миг. Обаче сега трябва да си намерим самолетчето. Или да го зарежем. Трябва ни превозно средство и виждам кола. Така. Имаме 3 кила за тая игра. Така. Някой има ли тук? Я стои да пусна радиото, да ме е много скучно. Не, стига де! Да. Става! Пак става на радио. Ей, Майко. Камионче. Как успях да го направя това? Добре. Това става ли за каране? О, има такова, където и аз имам. Където карахме самолет, да го кажем. Ага. Не беше хич добра идея, приятел. Сега ще ти го... Не! Не! Махай се! Махай се! Кръш! Хора, не! Сега ли реши да паднеш, бе? Да се преобърнеш по-скоро. Нормално. Ще да удари тук. Хора, тази е последната игра и трябва да се представиме най-добре от всичките. Така, зарежда. Оп.
Влезнахме. Тази игра трябва да се представиме уникално. Дай ще го спъна ето. Айде, падай! Не учих. Не успях. Падай! Парчи! Опа, оп. Юху! Стига се стрелял, бе. Спри се. Успокой се малко. Успокой се. Спри се, бе. Спри се малко. Спри се. Свършиха ли ти патроните? А, не ти свършиха патроните. Ужас. Какво това там? Какво си ти, бе? А нещо като лабиринт. Аз за първи път го виждам. Не се базикам. За първи път го виждаме това. Тука. Това за първи път го виждам. Ама тук няма живо пиле. Този самолет може ли да се кара? Май не. Да не си го и помисля. Що не ме биете, бе? Ага, вече ще ме биете. Стихте се! Здрасти. Така, я. Тук чест. С неща. Хайде да отидем при бамбуковите неща там. При бамбука. Лабиринт от бамбук. Ега ти е. Жълто-оранжево бамбук. Още един такъв бамбук. Уи! Такава ръчичка ми трябваше. Ще скача върху на някой колата. Хора, за тази последна игра ще скачаме върху на някой колата. И ще се возиме с тях. Защото имаме такава ръчичка. Така. Уи, Айде. Има бой. Така че ще отидем при боя. Хей! Здравей! Ега ти хубавата кола. Благодаря. Чао! Казах ти чао, не ме занимай. Чао. Благодаря за хубавата кола. Мале, ма тази кола ще гръмне всеки момент. Приятел, вече нямаш хубава кола. Съжалявам. Но се наложи. Какъв си ти, бе? Ти си някакъв друг, бе. Добре. Ето го този, където му откраднах колата. Приятел, спокойно. Спокойно ти казах. Спокойно. Ето ти нещо гигантично. Просто се успокой.
То ще ме убие. То ще ме убие. Къде си, бе? Къде се криеш, бе? Аз не го виждам. Дебне ме. От някъде ме дебне. 100%. Не тука. Къде се криеш? Е, така ще се правим, че няма. Аха! Намерих единия. Намерих го. Видях го. Е, тук се крие някъде. Ето го. Плячка! Няма да се оттървеш от мене. Можеш да се оттървеш от мене. Няма да се оттървеш от мене. Майко! Не! Хора, на последната игра трябваше да се представим най-добре. Ама се усрахме. Така че, хора, това беше от нас. По-скоро от мене. Аз бъркам. Имам чувството, че Ачо е при мене. Обърках се. Просто се обърках. Това беше от мене. Чао и очаквайте изненадата, която с Ачо сме ви приготвили. Чао!